заедно семейно представя. Семейство Берови от Плевен, които ще ни представят това, този концентрат, тази есенция. Бог да благослови. Да ги приветстваме. Слава да бъде на нашия Господ. Ние имаме така една нелека задача. Първо, както каза брат Мирко, напреднахме във времето. И другото, което е тежко, е, че трябва да говоря след епископ. Нали се разбирате, че да говориш след епископ не е лесна работа. И ще се опитаме наистина много кратко във времето. Всъщност, моята съпруга основно ще говори, тъй като тези от вас, които са се запознали и имат общение с нас, са забелязали, че тя е, така да се каже, говорителя, тя е по-комуникативната част от нашето семейство. Но и аз искам така нещо само да споделя, което и с брат Мирко си говорихме преди една-две седмици, когато се видяхме в Плевен. По принцип, комуникациите в днешно време е нещо, с което всеки един от нас има досег. И живееме в едно време, което по отношение на комуникациите само по себе си е уникално. Нямало е друго такова време в човешката история, в което спокойно и свободно, когато си пожелаеш да можеш да си набереш по някакъв начин телефон, скайп, вайбър, фейсбук и всичко, когато си помислите, човек, който е на другия край на света и да си говорите с него без проблеми. Само трябва да го поискате и той да го иска отсреща. И това само по себе си носи както плюсове, така понякога и минуси. И аз го споделих с брат Мирко и той беше съгласен с мене. Уникалността на времето ни е такова, че за първи път в човешката история, може би, човек може да прекара целия си живот без да излиза от дома си. Не знам дали го вярвате, но аз мога да си го представя. В днешно време почти всичко, което човек му се налага да прави, за да преживява, за да се развива, може да го направи от собствения си дом и единственото, което му трябва, е компютър и интернет връзка. Може да получите образованието си по интернет, може да си намерите работа по интернет, може да си поръчвате храна по интернет. Слава на Господа! Да, слава на Господа! Може и жена да си намерите по интернет. Разбира се, имаш. Сега с децата вече не знам как стои въпроса, но може да си направите домашно образование. Може в днешно време хората раждат и по домовете си вече. Реално погледнато, може да гледате клипове по интернет, раждане в домашни условия и така нататък. Всичко може да правите вече по интернет. Може да прекарате целия си живот, без да си напускате дома. Дали това обаче е правилно? Между другото, може да гледате и може да ходите и на църква по интернет, нали знаете? Може да се молите за хора по интернет, може да получите изцеление по интернет, може да благовествате по интернет. Дали обаче това наистина е най-доброто? Да, разбира се, най-естественият отговор е не. Но всичко е в наши ръце. И начинът, по който ние използваме комуникациите в днешно време, определя дали те ще бъдат за добре или за не чак толкова добре. Много хубав пример даде сестрата от Нотингам, която говори вчера. Тя каза: аз знам какво говорят за Фейсбук. Нали така беше? Знам какво говорят за Фейсбук. И наистина Фейсбук може да видите всичко. И тя обаче каза: за мен Фейсбук е най-голямото оръжие. Мисля, че има голямото оръжие, или каза, или нещо такова. Така че ето, че тя е взела Фейсбук, който само по себе си може да е много голямо зло в ръцете на неподходящи хора и използвано по неподходящ начин. И тя го е обърнала за нещо добро. Обърнала го е в
контакт за, за Бога, за достъп до хора и така нататък. И вярвам, че ние имаме какво да се получим от това. Аз лично много вярвам подобно на апостол Павел, който пише в едно от посланията си и каза: аз купнея за времето, в което ще се видим и ще се разговорим лице в лице. Сега, нали, както казах, моята съпруга е по-комуникативната, аз съм малко по-труден в тая част, аз съм малко подобно на брат Боби, както говори вчера. Сферата на комфорта и така да излезеш и да си говориш с хора, просто е така. Да, но благодаря на Бога, че ме променя в това отношение. И да, няма да отнемам повече от времето, за съжаление и аз малко почнах да... Да, но моята съпруга сега ще ви сподели това, което тя има на сърце, защото това, което сега ще ви представя, преди всичко нейна идея. Аз съм само по... Аз участвах само в оформлението в сайта, в слайдовете. И така че... Кое трябва да вземеш? Заповядай. Така че ще дам на нея думата и няма да отнемам повече. Здравейте на всички брати и сестри. Аз първо искам да кажа, че нали, това движение е сравнително отскоро. Обаче аз съм от малка християнка и никога не съм виждала такова действие на Святия Дух и такава свобода в нещата, които се оставят Бог да ги върши. Наистина искам да насърча всеки, който се съмнява или се е съмнявал. Вярвам, че това е жива вяра, която идва от Духа. И това, което ние трябва да направим като Църква Христова, е да оставяме все повече и повече Духа да работи, а човешкото, мисленето ни като плътски същества да остава на заден план. И това, което нали, мен ме насърчава, ако искаме да живеем и да придобием Христос, е да се научим как ние да умираме за себе си. Това, което искам да споделя в тази връзка е... говорихме си за комуникациите, за това кое време живеем. Но най-важното е, че другото, което е, тези комуникации затварят хората по някакъв начин, вместо да ги отварят. И в това време на егоизъм, което живеем, всеки си има своя живот, всеки си има своята Facebook страница, нали, всичко мое и всичко наше. А това, което ние като християни трябва да мислим, е всичко за другия и всичко за Христос. Това, което трябва ние да мислим, е как, нали, Библията пише, по-блажен е човек да дава, отколкото да получава. А ние имаме какво да дадем, защото ако в нас живее Христос, той има всичко. Защото той каза, аз съм ви дал всичко. За живота и за благочестието. Тоест, ние имаме всичко материално, дори да нямаме във видимото, с вяра Христос живееше, нямаше къде глава да подслони, но живееше по такъв начин, че учениците се удивляваха как нахрани толкова хора. Знаете историята. Разбира се, Божието Слово е основата, върху която ние живееме и която трябва да знаеме. Затова съм подготвила няколко стиха, върху които да разсъждаваме. Първи е от 1 Петрово 1.22, който гласи: понеже сте очистили душите си, като сте се покорили на истината, която докарва до нелицемерно братолюбие, обичайте се един друг горещо от сърце. Значи очистването на душите ни, както виждате, става единствено и само чрез истината. Ако не ходим в Христовата истина, няма как да получим свобода в душите си. Защото тая свобода ни кара да бъдем различни. Нали, по принцип, плътското естество какво прави? Когато някой ни обиди, ние веднага реагираме. Но ако имаме свобода и си кажем: Господи, как би постъпил ти в тази ситуация? Какво би ти направил? Какво искаш аз като живея в твоята свобода да правя? Как би постъпил ти с този човек?
И всъщност тази истина, която Господ ни дава, тя ни освобождава да не живеем с обида, да не живеем с огорчение, да не живеем с отхвърляне. Да, ние го получаваме, но да не го приемаме. Да не остава в нас. Защото, нали, Библията пише да няма горчив корен в нас. Идва при нас, но да не остава. Защото истината на Божието Слово ни прави да сме свободни и тази свобода всъщност ни води до нелицемерно братолюбие. Не случайно е нелицемерно. Защото може да имам братолюбие, но лицемерно. Затова всъщност нелицемерното братолюбие ни кара да се обичаме горещо. Силно. От сърце. Защото знаете, че може да обичате някой, защото ви е приятен. Но когато обичате някой горещо от сърце, вие вече бихте дали живота си за него. И всъщност Бог затова ни призовава да бъдем толкова сплотени един с друг, че врага дори да се опита да унищожи брата до тебе, че кажеш, не, аз съм до него, ще дам живота си за него. Ще правя каквото трябва да се направи. Ако трябва, ще се моля, ще постя, ще му помогна с каквото мога. Но ще има във всяко едно сърце от нас това желание. Следващия стих, който е така много интересен за мен е: но ако ходим в светлината, както е Той е светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина Му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Така тук Святия Дух много интересно ме насочи, че човек, когато ходи в светлината, той вижда къде ходи. И когато виждаш къде ходи, ти забелязваш хората около тебе, нещата около тебе. И ако ходим в светлината, ние ще се виждаме постоянно един друг. Ще бъдем разпознаваеми един за друг и ще бъдем ценни един за друг. А когато хората в света ходят в тъмнина, те затова са груби един към друг, защото те не се разпознават. Не разпознават ценността на всеки един човек. Без значение какъв е, колко е млад или стар, колко е богат или беден. Защото светлината ни показва, че Божието присъствие в нас е еднакво. Ние сме всички деца на Бог и като такива трябва да се обичаме по този начин. Защото всъщност това общение, което имаме, го имаме чрез кръвта на Исус Христос. И Господ се удоволства да бъдем в общение, защото тая кръв покрива всички ни тогава. И виждате силата на Святия Дух е, когато всички сме заедно. И знаете този стих колко е благоугодно, братя, да са в единодушие. Следващия стих от 1 Йоанна 3:23. И неговата заповед е това: да вярваме в името на Сина Му Исус Христос и да любим един другиго, както ни е заповядал. Много интересно е, аз съм разсъждала върху спасението на човек, че всъщност спасението е една отворена врата към небето. Но оттам насетне ние имаме отговорността да запазим това спасение. И това запазване на спасението става чрез изпълнение на неговите заповеди. Ето имаме. Не пожелание. Деца, обичайте се. Пожелавам ви, имайте така любов помежду си. Това е заповед. И най-интересно е на заповедите, нали, който е бил в казармата, е, че има заповед, има изпълнение, има действие. Значи, не може Господ да ни дава заповед и ние да казваме, ми, добре, и нищо, да бездействаме. Значи Господ ни казва, обичайте се един друг, съответно ние правим действия към това нещо. И благодарим на Бог за 21 век, века на комуникациите, в който можеш да изпратиш сърчце, цветенце, нещо малко, но за някой да значи много, да пожелаеш благословен ден. С теб съм, Бог те обича. Или каквото Святия Дух ви води. Нали, повече от всякога ние можем да си показваме любов по толкова много начини. Дигаш телефона. Нали, аз това, което съм научила от моя християнски живот, когато идва име в главата ми, при мене, първо да се помоля за този човек.
и възможно най-скоро да го потърся. Защото така много пъти Господ ме е водил. И така ми идваше името на една жена. И се помолих за нея. И Господ ми казва, обади се. Аз викам, а сега съм децата, заета съм, не мога, нали? И след малко Господ, обади се. И пак, обади се. И аз звъня на тая жена. И тая жена едва му говориш и беше в болница. И беше толкова силно. Тя вика, ти как така ме потърсваш в, нали, най-трудния за мен момент. И аз викам, ми, аз нищо не съм направила, аз просто бях покорна на Святия Дух, който ми говореше и говореше твоето име. Така че всъщност ние основно, което трябва да сме покорни. И когато Господ изпраща при нас имена на брати и сестри, да се молим за тях и да ги потърсим. И да им покажем любов на дело. Защото не е въпрос само телефонния разговор. Нали, Господ развива между нас връзки, взаимоотношения, развива божествени връзки, не душевни. Защото божествените връзки, те са много по-силни. Ние реално ще бъдем цяла вечност заедно. Тук съм си записала да ви кажа един много интересен пример на моя приятелка, която е пасторша. Която какво прави, нали, знаете, списък с имената на хора, за които да се молим. Това всеки го знае. Но за да можем да бъдем ефективни в изпълнението на заповедта, трябва да бъдем дисциплинирани. И тая дисциплина води до организираност. Тоест, не можем да сме дисциплинирани, без да си организираме живота, нали, и елементарните неща в него. И тя прави втори списък на хора, на които тя се обажда. И не само се обажда на човека, но е подготвила име за всеки човек, на който той да се обади. И по този начин те имат много силно ядро на семейства и много силно и постоянно привличат нови и нови хора и младежи и всякакви възрасти, защото те имат мислене на екипност. Това изграждане на един друг, душегрижителство, показване на любов, дори като дисциплина. Аз мога да не искам, но ще го направя. А когато, знаете Господ как процедира с нас, може да ни се иска, ама като тръгнем да го правим и той вече ни дава благодат за това нещо. Другия слайд много е така също интересен в днешно време, защото аз си спомням на времето, когато бяхме малки, постоянно идваха гости вкъщи, постоянно нон-стоп върволик от хора имаше, идваха всякакви, нали, вярващи и невярващи. Това беше най-нормалното нещо, нали, дома на моето семейство да бъде отворен. И ние сме ходили в други хора. Но все повече виждаме тая врата затворена. Нали, което не би трябвало да е сред нас. Нашата врата винаги трябва да е отворена за братята и сестрите, за невярващите от света, така че те да се чувстват свободни. Как ни се казва в Римляни 12:13, помагайте на светиите в нуждите им, предавайте се на гостолюбие. Нуждите може да означава много. Може да е материално, но може и да е душевно, може да е емоционално. Може някой да се чувства самотен и никой да не му се обади, му каже, ела вкъщи, ела на гости, някой мисли за теб, имам нужда да общувам с теб или просто имаме нужда да си споделим за Господа заедно. Може да се съберем за някой, да се помолим за някой роднина твой невярваш, който е в нужда или нещо друго, за децата ти, които примерно са света или каквото и да е. Затова ви насърчавам, дори да не се чувствате спокойни да поканите някой от вас. Поканете го на кафе. Поканете го някъде в установка, която вие ще се чувствате добре. Почерпете този човек. Нали, това са малки древни неща, но правят работа за царството по чуден начин. Когато създаваме такава връзка помежду си, и както знаем в този стих,
Ако искаме да сме успешни сред света, Библията казва: под това ще ви познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. И така ще станем лесно разпознаваеми във века на липсата на любов. Защото когато говоря с мои невярващи приятели, те все повече ми казват: ние не вярваме в любовта. Не вярваме в верността, не вярваме в доверието помежду хората. Не вярваме, че някой ще ни обича просто заради самите нас. А когато ние им покажем, че ние се обичаме заради самите нас, защото сме Божии деца, защото се приемаме такива, каквито сме и искаме да си помогнем, това би ги привлекло скорострелно, според мене. Даже много повече от свидетелства на изцеление. Много ми харесва тук, когато се хващаме един за друг за ръце. И това показва един символ на единството. И вие виждате в молитвите, когато всички сме с протегнати ръка към другия, как протича Божията сила. И реално това, което ние го правим в живота си, това единство, за което ние се стремим и работим, не може да спре Божията сила. Тя ще бъде като вълна, която ще се залее България. Защото дарбите на Святия Дух могат да се осъществят и изпълнят в пълнота единствено и само в любовта между нас. Може да ни се струва трудно или невъзможно, но това е ключа към успех. Основата за проявлението на всички дарби е любовта. Защото 1 Коринтяни 13 глава ни казва: дори да имам всички дарби, всичко да знам, да съм най-добрия, най-печения, номер едно да съм, най-богатия или каквото и да е, любов нямам. Нищо не съм, пише Словото, нищо не ме ползва от всичко, което имам или което съм. Защото наличието на дарби сами по себе си не могат да дадат плод. Плода може да се бере и да се взима само от почва на любов. Защото това ще е дълготрайният плод, това ще е вечният плод. Защото ние може чрез дарбите си да служим на хората, но хората ще останат в нашето събрание, ако видят нещо различно. Нали, хората в днешно време са привлечени от свръхестественото. Виждаме, има проявления дори не в църквата на свръхестествени чудеса. Но това не ги радва, това не ги привлича дълготрайно реално. Те си отиват от едно учение на друго учение. Единственото, което е различно в християнството, е, че основата на всичко свръхестествено е любовта. И върху тая основа Бог гради царството си. И върху тая основа ние ще изградим Неговото царство на земята. И с това, което искам да завърша, е: никой никога не е видял Бога, но ако любим един други го, Бог пребъдва в нас и любовта към Него е съвършена в нас. 1 Йоанново 1.12 4.12, извинявам се. Реално ние сме представителите на Исус, на Бог на тази земя. И това, как ние го представяме, означава много за всички и за нас. Аз вярвам, че Бог е дал на всеки един потенциал и ако си мислим, че нямаме вяра, със сигурност всеки един има любов. Просто трябва да активираме тая любов. Трябва да я запалим в сърцата си и да оставим огъня на Святия Дух да продължава да ни разпалва. Така, друго насърчително, което и практично мога да ви дам: направете си един списък, лист на имената от хората от вашия отбор, всеки един, и търсете тези хора. Имайте си близка комуникация с тях. Дали ще е веднъж седмицата, ще се видите. Както се разберете, просто имайте. И поне трима човека, ли каза Миро, от другите отбори в страната.
Нали, аз благодаря на Господ, Бог ме е благословил. Чувам се с сестри от другите отбори в страната и за мен това е много благословено време. Може да се каним един друг на гости. Просто да имаме тая връзка, защото аз виждам, че когато дори общуваме с брат и сестри отдалече, Святия Дух работи. И е насърчение за всеки един от нас това нещо. Затова нека да бъдем както сме така емоционални и огнени за Бога, така да бъдем емоционални и огнени един за друг. Защото всъщност това ни липсва в съвременната църква, това липсва. Нали, има дисциплина за спазване, примерно, на Божието Слово, обаче няма дисциплина за показване на любов. Нали, това, което аз съм забелязвала, ме боли, че като отидеме, примерно, някъде в неделя на служба, са много малко хората, които обръщат внимание на нови хора или които си обръщат внимание помежду си. Нали, получава се, като все едно ходим на един културен християнски театър. Нали, знаете. Но аз искам това, което имаме, да го развиваме и да покажем, че е възможно. Защото Бог ни го е заповядал най-малкото. От уважение към Господа го правим. Дори да не се харесваме нещо, просто когато го правим за Бог, това ще е голяма награда за нас. Благославям ви и ви обичам много. И доказателство за това как Святия Дух работи. Наистина всичко в детайли. Ние съвсем малко сме комуникирали, просто го хванахме, че трябва да бъде освободено това слово и да го разберем вече библейски, че е така. Ние сме отворени за гости, тук е три семейства, приемем покани, може да не можем да се отзовем веднага, но на места така иначе ще пътуваме и ще се разпределим, ще направим график.